Над 150 кучета дефилираха в ринговете по време на изложбата. Не само броя на записаните четириноги бе впечатляващ, а също така и екстериорното им ниво. Според експерти то бе световно, а възможността все по-често да се виждат такива кучета в родните ни рингове говори само положително за развитието на кинологията в нашата страна. Още в първия ден, въпреки че бе делничен, имаше голям брой изложители. Ето и с кои се срещнахме ние. Имаме възможност да проследим какво показахте всъщност вашите кучета вътре в ринга. Смятам, че все пак трябва да сте доволен. Взеха хубави отлични оценки. Въпросът е, че наистина бяха леко притеснени вътре в ринга. Това се виждаше. На какво го давате? Може би на самата атмосфера не са свикнали достатъчно много. Определено да. Стреснаха се от големите кучета със сигурност. От лая на големите кучета и не можах да ги причупя. Да се отпуснат. Като дойдох по-рано към 8 часа, се държаха абсолютно нормално, много добре си ходиха с вирнати опашки нагоре, но за съжаление се опачиха и явно трябва да се работи над това нещо. Нека да представим сега породата, защото смятам, че тя не е особено популярна и много често може би хората я бъркат. Да. Има лагото, романьоло, ворят ги трафал док на кучета за трюфели и естествено за шоу последните години много хора определено се ги вземат само за шоу и за домашни любимци, не само за трюфели. А вие използвате ги за трюфели, защото да, с това са доста известни? Да, използвам ги. Добре се справят, аз съм доволен. Най-важното, което трябва да всъщност да кажем, на каква възраст са и едното и другото куче, господа, дама и господин, как стоят нещата? Това е... По-светлото? Адам, Оринч се води, цвета му, на 22 месеца, произведена от мен, от моя развъдник. Това е четра на 18 месеца, закупил съм от Италия. Те са още млади, може би на това се отдава притеснението, което изпитаха, кога трябваше да влязат вътре в ринга. Най-вероятно, да, не мога да кажа със сигурност. Държаха се много по-добре, по-различно, стената, като нямаш големи кучета, но сега това е, няма как. А как се представят при търсенето на трюфели, защото може би пък там е тяхната сила? Да, отлично. Работят и двете кучета работят на всякакъв вид трюфел. И на черен, и на бял. Доволен съм. А в нашата страна, няма да споменаваме къде, в нашата страна като цяло има ли находище на трюфели, защото много хора искат да търсят, но наистина има ли, толкова лесно не се намират? Как стоят нещата там? Ами, по принцип има много, да. И черни. Най-вече има черен, летен и есенен, т.е. тубер аестивум и тубер унчинатум. Това са черните. Има също тубер борчи, който е зимния. Бял трюфел са води. И другия най-скъп е точно е сега октомври, ноември, декември сезона. Тубер магнатум също се намира. Разбира се, понякога, въпреки отличния потенциал на дадено куче, съответния ден не е неговия и желанието за показване в ринга не е много голямо. За експерт-съдията обаче това не е пречка да оцени подобаващо животното. Ето и как едни собственици са чакали повече от 2 години, за да се здобият с куче от породата, която са искали. Първо нека представим породата, защото смятам, че доста хора ще я объркат. Да, бъркат го. Това е вълчи шпиц. Може да се срещне като кейс хонд. Породите са обединени. Това е най-големия шпиц. Нека да кажем на каква възраст е този хубавец, защото разбрах, че е момченце. Момче, той е 2 годишен вече. Беше ни много трудно да го намерим. Търсихме го 2 години, за което ни помогна наш приятел, който вече има 2 женски. Това са кучетата, които са регистрирани в клуб Немски шпиц. Те са 3. Двете женски са в Хасково. Как още спряхте избора си върху тази порода, защото смятам, че избора на куча трябва да бъде изключително отговорен. Какво търсихте, за да може да се спрете на породата? Информация има много за тях. Ами, това е кучето, което на нас най-много ни допадна, като изчетохме всички характеристики за неговата порода. Той е изключително добър. Размерът е нито много голям, нито много малък, подходящ е да се гледа както в апартамент, така и навън. Здрави са, не боледуват като цяло и може би най-вече характера. Като цяло за тях, те са много добри, те са много социални, изключително лесно се комуникира с тях. Разбира се, че са индивидуални, както при хората, така и при животните, но специално най-вече това е, че ми е лесно общуването с него. Конкурсите от Best in Show-то преминаха под бурните аплодисменти на публиката, всеки активно подкрепаше своя фаворит. Подробен репортаж от международната киноложка изложба провела се в Асеновград,
Как преминаха всички конкурси от Best in Show-то и кои бяха победителите в тях, очаквайте скоро в програмата на Хоби ТВ.